Мемориалът Военна гробница 1916 г. при Тутракан е един от най-големите войнишки паметници от войните за национално обединение на територията на страната. Той е създаден непосредствено след битката за превземането на Тутраканската крепост. Намира се на 10 км южно от Тутракан, като е използван един от укрепените пунктове на Тутраканската крепост, форт номер 6. Тук са оставили костите си повече от 10 000 войни – българи, румънци, германци и български турци. От тях 2546 са български войници и офицери, 35 германски, а останалите са румънски войници. Признателното поколение издига през 1922 г. паметник-обелиск, на който на български, немски, румънски и турски език са изписани думите «Чест и слава на тия, които са знаели да мрат геройски за техното отечество». На 5 и 6 септември 1941 г. се организира първото национално честване в свободна Добруджа на Тутраканската епопея с внушителни тържества и присъствието на много живи ветерани, участници в боевете. От тази година се утвърждава и традицията ежегодно воините, участници в битката, да се събират през първата неделя на септември и да отдават почит към паметта на загиналите. В най-ново време тази традиция на ежегодно поклонение пред героизма на героите при Тутракан се запазва. Всяка първа неделя на месец септември на Национален събор възпоменание се отбелязва годишнината от Тутраканската епопея. Поради обясними причини, продиктувани от криворазбрано добросъседство, големи национални чествания не са организирани. След демократичните промени през 1996 г. се подготвя национално честване на 80 годишнината от Тутраканската епопея. Община Тутракан и Историческия музей възлагат разработването на проект за реставрация на мемориала. Оформят се алеите и индивидуалните гробове. Поставя се началото на алеята на славата, като се изписват имената на всички загинали в Тутраканската операция. Оформя се входа на мемориала с информационни надписи за военните действия по овладяването на Тутраканската крепост. През 2001 г. се възлага проектиране на пространственото оформление на мемориал Военна гробница 1916 г. В изпълнение на този проект постепенно се оформя паркова зона, реставрира се арката на входа на мемориала, поставя се голям каменен кръст за храброст и се изгражда параклис Свети Георги Победоносец. Мемориалът днес е символ на българската войнска слава и на героизма на българския войник. Той е свято място за поклонение в памет на загиналите български воини във войните за национално обединение. Ежегодно, в първата неделя на месец септември, хиляди потомци на героите и родолюбиви граждани се стичат да отбележат годишнината от епопеята и да се поклонят на това паметно място край Тихия бял Дунав.